chains instead of shepherds since the night. How bizarre. Дърпането на този пикап. Правилата са много прости. Шестимата човека от отбора, които дърпат пикапът Nissan Navara, трябва да стигнат до другият пикап, който ще бъде паркиран там и да докоснат емблемата на Nissan. Когато това стане, те приключат състезанието и може би са победители. Затова още трима кандидата ни трябват да отидат до онзи Nissan Navara и да са готови да го изтеглят.